за пренареждане на ценовата система да. На хора. Ако сега ни я пренаредат, няма. Точно в този момент. Това е възможност за промяна на мисленето на много хора, които са способни, разбира се, на това. Защото не всеки е способен. Критични ситуации. Трябва човек да има духовно знание, за да принареди ценностната си система. Да. Духовно знание. А как да го добие това знание? А ние достигнахме до тук, защото нямаме духовно знание. Изпитанието ще ги подтикне. Изпитанието ще ги подтикне към пренареждане на ценностната система. Да. Което е крайно важно в тази обстановка. Да. Много хора ще закисчите и живота им ще се пренареди, но при някой ще бъде фатално. Да. Които не успели да пренаредат тази ценностна система. Защото не всеки има тази сила да я пренареди. Да. А за което аз съм говорил много пъти. Баща ми спи в другата страна. За това говорите. Той хвижи нощна смяна с нощ. Аз мислех, че е на работа сега. Не, той само нощ е млад. Понеже тази стая винаги. Да, да. Тази стая винаги спи, аз не мога. Не може. И с вас, като разговарям някой път. Съм като сопна, защото нямам свобода. Да, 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 да. Аз обичам свобода, да, аз съм свободен човек. Аз не обичам такива превзети хора да са права да са. Вие ме познавате. Да. По същия начин говоря и по телефон. Но тялото ми в момента е отпаднало, защото аз поста заради заболявания, заради това, заради бъбричната ми недоса. Но и заради майка ми съм притеснен, защото да. Има диализа, а няма как да се предпази. Ето ти маски, да. А това е много страшно. Защото тя няма имунитет. Да, да. Разбирате ли, някоя го кихне. Страшна работа, да. Едно, две, три проба. Имаме ли злобеж? А, Евгений. Почва предаването. 10 ви връщам за Тодоров и другите за подарък. 10. Купете си подарък с другите за рождение. Не за... Бяхте казали 20 за такова, а останалите са ги върна. Аз съм ги определил. За Бог да прости, дето, бяхте казали. 40 и 10 ви връщам. А, то не бъде така. Няма никакъв. Няма колко. Аз съм говорещил. Но купете си, не съм много. Чекайте, да. Това е най-малкото, което мога да сгледам. А 20 нека да бъдат. Не, все пак, вземете. 20. 40 е много и вие сте в тежко положение. Така, 20 е... Искам нещо да си вземете. Не. Вземете това. Вие го почерпихте, занесли сте. Аз му занесох, да. Нещата са много лоши в България. И то са лоши, защото ние изпуснахме духовността. От там тръгва. Да. Ние имаме недуховен менталитет, слаб менталитет. Точно така, да. Робски. Този менталитет е егоистичен. Точно така, да. А обществото в момента атомизира. Да. А общество, което няма социум. То се няма обществено тъкан, то няма организъм. Тъканта е разкъсана. Да. Всички са атомизирани в момента. Атомизирани егоисти. Да, това атомизиране в момента, част от него, които хора са по-силни духовно, ще се умеят да се слеят. Да. Такива като мен и вас, ние сме си сляти, и Тодоров и другите, да. Които сме една група в телевизията, стабилна и ние трябва да го казваме това. Вярно е. Това е стабилната част от обществото. Здравото, което останало. Прогресиращата да. Част. Но тя е много малка. Обществото болно. Другите са много, много западнали.
духовно и не разбират в каква трудна ситуация се намират. Те, самите те не осъзнават. Да. А това е пагубно, разбирате? Така. Това разпадане на обществото. И сега, тъй като са останали големи групи от хора, отдолу, които са немощни, те ще отидат по дяволите. Тоест, казвам го директно, ще починат. Едните отиват от ляво на Господ, другите от дясно. Кой където е заслужил, но много големи ще са жертвите от това, то атомизиране, което до сега се случи. Да. И за това аз ви казах. Много хора са взели много пари от този целият период. Тези всичките хора, които се осъзнаят, трябва да отидат и да остават на вратите на бедните хора по една турба с продукти и създарени, за да уравновесат тази енергия, която, защото има много негативна енергия у хората, които са с право, обаче те са достигнали, тези хора, до тук, защото не са си търсили правата, защото не са били активни членове, са ги смачкали тези тарикати, които трябва да връщат сега всичко взето от тях. Точно така. Това уравновесяние трябва да се получи, за да намалее тая злоба в хората. Ако злобата не намалее, това ще е пагубно за цялото общество. Много злоба има. Агресия. Това са много злобни хора, душите. Душите им са празни и злобни. Да. Удрят на празни. Такива хора са способни в един момент да превъртат, тръгнат да правят злини. Аз искам да говоря много на духовните, за да може да настъпи просветление. Това са най-важните. Просветление в душите на хората. Когато настъпи това просветление, всички други сфери ще се нагласат. Да. Няма материя, която да победи духа, разбира. Няма, точно така. Няма такава материя. Вярно. Колкото и пари да имате, вие може за един миг, както в момента се случва, за един миг живота на много хора пропада. Защо пропада? Защото те са отнели много неща неправомерно. Разбирате ли, Господ в момента си ги взима. Аз съм го говорил това с вас. Да. Няма в живота нито едно нещо, което някой е направил неправомерно и след това да не го връща. Точно така. Само че го връща по различни начини. И хората трябва да го разберат това, да го осъзнае. Колкото по-рано го осъзнае, толкова по-добре за тях самите. Ако не го осъзнае, в живота им ще настъпи, както в момента. Казвам ви, в момента много хора в живота им те не са силни. Те може да са силни физически, но душите им не знаят как да се справят. Ето виждате при мен, тялото е отпаднало, обаче аз имам Бог в момента в тялото, но душата ми е силна. Разбирате, имам проблеми с тялото, отпаднало от пустиня, от проблеми здравословни на душата, когато е силно. Винаги душата побеждава тялото. Трябва да го знаете, когато обаче човек има вяра и вярва в тези неща, които говори, и най-важното, които ги осъзнава, които ги преживява. Аз съм ги говорил много неща, много пъти, много свети не ги осъзнават, защото тези работи искат време, за да се осъзнае. Да. Те не могат да се осъзнаят за ден, два, три. Те искат много говорене, за да разберат хората, че това е смисъл на живота.
докато те живеят като атоми, живота им ще отива по дяволите. Живота е социум, ние сме общност. Ние сме общност от граждани. Може да сме с различни възгледи и трябва да сме с различни възгледи. Това е силата на обществото и на личността. Да са хората с различни възгледи, но трябва да намират общите опорни точки, въпреки различията си. Но да не губят различията си. Различията са... Защото различията правят хората... Различията правят хората уникални. Точно така, да. Това трябва да се знае. Но това е лошото, че при тези хора, които има силна идеология, те не се вслушват в чужди гледни точки. Да. А понякога е хубаво човек, когато види, че другата идеология на неговия приятел или съседи е по-добра, да се вслуша в определени неща, да, които са градивни за него. Не само за него, а за цялото общество са градивни. А затова всичките неща, които аз ги казвам, са хубави за всички хора, не само за... Това не е нещо лошо. Въпросът е колко хора са готови духовно да си принаредят ценностната система. Тоест, какво означава да се пренареди ценност? Това означава да изтегли малко материята надолу и да дадем превес на духа. Точно, да е водещ духа. Да станем истински пълноценни личности. Да. Това означава да дадем превес на духа. Поначало човека е духовно същество. Да, защото ние като сме дали сега в момента превес на материята, сме се превърнали в животни, които чакаме само да ядем, да легнем, да спим, което е безсмислен живот. Да. Ние трябва да уравновесим, нали, естествено материята и духа са две неща от живота, но трябва да уравновесим. Баланс. Този баланс го няма. В момента духа е 0, материята е 100. Това нещо трябва да се уравновеси. Това е страшно. По някакъв начин, ако не се уравновеси всички, които не го уравновеси, казали, те се превръщат в атоми и умират. Да. Най-важното, умират много греховни, защото те не осъзнали живота си, плащат за тях цялата греховност. Това е безмислен живот. Затова не е важно колко време човек е живял, а как е живял. Кой е дал на хората, кой е направил, за да помогне общото общество да... А социума да се предвижи напред. Да. И най-вече аз съм за европейско. Европейския модел, който модел е пълноценната личност, т.е. здравите хора, обаче почтени хора, те да движат обществото напред. На болните хора да се помага. Има и една голяма група, за която говоря. Хора, които са така отпаднали от живота. На тях трябва по някакъв начин тези, които се са умни хора, да им помогна, да им подадат ръка, да намерят себе си, за да може да се получи съединение между умните хора. Между умните хора, между слабите хора и тези немощи. И тогава ще се получи съединение между този социум и обществото. Да. И обществото ще започне да се предвижва цивилизовано, по черта. Цивилизовано, да. А не варварски. Както в момента цели политици, цели групи се опитват да внедряват варварско предвижване на обществото. Т.е. искат да отцепват
едни групи за сметка на други. Това не е цивилизовано. Да. Придвижване на общество. А някой като са несправедливо поставени там без никакво внимание, те се озлобят и в един момент ще скочат и ще тръгнат да чупят и да разпалят, да разбиват. Затова аз много се радвам, че вие дойдохте при мен. Аз много мога да говоря с часове, но не е въпроса, аз само да говоря. Да. Въпросът е всички граждани да осъзнаят, че те са като мен. Т.е. имат същите работи вътре в себе си. Въпросът е, че не ги развива, не мислят върху тях. Да. Мислят върху първичността си. Всеки един човек има всичките тези и добри и лоши неща. Въпросът е върху какво мисли, върху какво работи. Да. Разбирате ли? Точно така. Всяка личност е много богата. Въпросът е сама какво намира от себе си да извади. Аз винаги се умявам да извадя хубавото и доброто от хората, защото знам как да го направя. Но в крайна сметка основната движеща сила самите хора. Те трябва да потърсят силата и да извадят тези всички неща. От себе си най-вече вярата е много важна. В момента липсва вярата, затова хората са слаби. Ето виждате и в църквите какви несъстоятелни хора са подвизава. Тези хора не могат да помогнат на хората да се изправят, защото те вътре са гнили. Говоря да. Ви в църквите, които служат, попови. Да, владици. Това са несъстоятелни хора, това са подли хора, това са нечисти хора. Казвам го с най-голяма отговорност, защото знам какво значи пред Господ. Да говори за тези хора, които са поставени между хората и Бога. Те имат мисия, както всички хора, които... Всеки има мисия, да? Които, всички хора, които са поставени да помагат на хората. Било лекари, било свещеници, било учители. Това са хора с мисия. А тези хора заради материализацията си са унищожили тази мисия. Унищожили са същността си. Точно така. Духа си. Духа им е болен. Предателство са направили. Да. Свещеник, пък да мисли за пари. Ето вие сте учител. Да. Или учител да мисли за пари. Говорили сте във вашата сфера каква катастрофа се намира тези хора. Душевна катастрофа. А това е част от духовната катастрофа. Това е защото тези свещеници, които са не на място, не са им помогнали на тези хора да намерят своя смисъл и да станат наистина каквито са били едно време учителите, каквито са били свещеници, т.е. да се върне техния смисъл и тогава. Тогава е това. Айде да стъпим. Много и хубави неща. Чух обаче, ще трябва да по-кратичко да не взема да ви донеса някой вирус. Аз не съм излизал сега след хора, нали? Аз ходя и на работа, само ще стоя вкъщи. Обаче, най-ли човек? Ето, аз смятам, че немалко казах. Каза много важни неща, да. Ако това го чуят хората, че в момента сме във време на пост, да се замислят защо всичко това. Как дойде точно съвпадна поста с тия работа? Аз го свързвам винаги с вярата. Да. Всяко едно изпитание е свързано с вярата, но и с ценностната настройка на хората. Хората трябва политически смисъл да разберат, че всеки един човек трябва да започне да дава на другия, за да се придвижи обществото. Не да търси и да чака от някой да му дава отгоре. Първо, ние помежду си трябва да си даваме един на друг, да осъзнаем, че ние сме държавата и тогава държавата ще стъпи на краката си. Да.
и най-вече каза ви дясната.